Трудови ресурси на предприятието, работна сила и производителност на труда, мотивация и заплащане на труда. Работната сила представлява съвкупността от физически, духовни, морални и други качества на персонала, които приложени в трудовия процес осигуряват извършването на някаква услуга или производството на някакъв продукт. Разделение на труда. Под разделение на труда се разбира обособяването на отделни трудови области, изискващи специфични знания, умения, опит и други. Например, първоначално всички хора са се занимавали с еднаква дейност, а след това са се обособили две категории дейности – земеделие и животновъдство. Разделението на труда бива общо, частно, единично, функционално, професионално и квалификационно. Общото разделение представлява обособяването на материално и нематериално производство. Материалното производство се изразява в индустрията, строителството, транспорта, общественото хранене, горското стопанство, информационната индустрия, търговията и други. А нематериалното се изразява в образованието и здравеопазването. Частно разделение. Частното разделение включва енергетика, металургия, машиностроителна и металообработваща индустрия, добив на нефт, въглища, производство на строителни материали, целулозно-хартиена индустрия, полиграфическа, текстилна, кожухарска, обувна, хранително-вкусова индустрия, електротехническа и електронна индустрия. Машиностроителната индустрия има 19 подвида, производство на коли, метални конструкции, метални изделия и други, а електронната и електротехническата има 7 подвида. Единично разделение. Единичното разделение представлява обособяване на отделни предприятия в рамките на един вид производство. Пример са цеховете и участъците. Функционално разделение. Функционалното разделение се изразява в обособяването на отделни функции в предприятието, като конструктивна подготовка, производство, управляващи функции, администрация, счетоводни функции, правни и юридически функции и на категории групи, като работни, специалисти, ръководители, помощен обслужващ персонал, охрана и други. Професионалното разделение изразява обособяването на подгрупи, изискващи специални знания, умения, опит, трудови навици и професионална подготовка. Производителност на труда. Производителността на труда е резултатността от вложения труд. Основният измерител за нивото на производителността е средната изработка. Тя показва съотношението между произведената готова продукция и броя работници, участвали в нейното създаване. Измерва се чрез следните методи: натурален метод, условно натурален метод, трудов метод и стойностен метод. При използване на някой метод се използва съпоставима цена. Квалификационно разделение на труда. Квалификационното разделение на труда се изразява чрез степента на знания, умения и опит на персонала, например младши, старши, главен и държавен експерт. Мотивация и заплащане на труда. Заплащането на труда става чрез работната заплата. Тя се образува на следните принципи. Принцип за договаряне на работната заплата. Принцип за постоянното нарастване. Принцип за диференциране от работната заплата и принцип на гъвкавост на заплатите.
Формите на заплащане са повременно заплащане, заплащане на парче и заплащане на акорд. Системата на заплащане се образува като съответната форма се добавят качество на извършената работа, икономия, участие в предприятието и други.